така, с тържествен камбанен звън, тази вечер във Враца бе посрещната иконата на Света Богородица, Скоропослушница. Тя беше внесена в храма от свещеници от Врачанска епархия. След тържественото й поставяне започна и вечерния. Богослужението бе оглавено от врачанския митрополит Григорий. Благодарата високо преосвещение Владико, свети и Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилуй нас, свети и Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилуй нас, свети и Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилуй нас, слава ти си, Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, Владико, прости беззакония наша. Човек ти, Господи, рамата си, по своя работа, по вечерта, колко съм от Твоите дела, ти, Господи, си, Иконата на Света Богородица Скоропослушница е била изписана през 1893 година в манастира Свети Пантелеймон на Света гора. В началото на 20 век е била дарена на църквата Свети Александър Невски в украинския град Ананиев, където се пази и до днес. Миряните вярват, че Света Богородица бързо чува молитвите на онези, които се помолят пред нея. Многобройни са разказите за изцеление от тежки болести, за решаване на житейски проблеми и получена духовна помощ и утеха от Света Богородица. За какво се помолиха врачани, дошли тази вечер в храма, за да се поклонят пред Божията майка. Най-вече да сме живи, здрави и детето, да няма никакви проблеми. Най-вече за здраве на семейството и на него. Вие откъде сте? От тук, от Враца сме си. Разбрахте за иконата и бяхте от първите, които дойдоха при нея? Да. Да, просто бяхме и наблизо и решихме да дойдем, да благодарим за това същество. Всеки ден е Божий ден за мене и съм по цял ден от църквата. А тази вечер за какво ще се помолите на Божията майка? Аз всеки ден съм болна за здраве. Друго какво? Друго не е трябва, освен здравето. Ами имаме някои несбъднати мечти, които смятам, че с дълбок поклон ще се сбъднат. Това е майката, която, чудотворната майка, която всичко дава, се стига да знаем как да се помолим. За цялото семейство и за всичко, което след здравето сами си го постигаме.